Утре с спиците. След малко качваме коревата и тръгваме на сега това горе на Методи. Ето го и рейса. Отива отзад при макисата. Записванията. Карта. Палатковите лагери. Най-накеф, че има и такива работи. Ето го Драго, а концерта до вечера е там зад него. Това е закуска. Монтаж, демонтаж и вулканизация. Половин час преди стартът. Ще е? Да, спавам с теб. Надолу аз ще водим, бе. Надолу. Не, благодаря. Аз те, бе, бе. Аз и само един дед ходим по него, трябва. Че е батрашко да го попритеснявам. Кой? Гони го, аз ще карам по твоето темпо, колко мога и това е. Ало. Ясно. Ясно. Браво! Браво! Е, вукровните гуми! Дай му! Както казахме с пета, защото те боли нещо, значи не си умел. Давай! Не остана! Давай го! Уау! Мада, пака! Остана тука, бе! Не, какво? Браво! Мога! Браво! Ще снимем у себе видео!